Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, бизнес ориентирани хора и креативни личности. Днес исках да ви говоря за една фраза. Една фраза на английски, на български не е известна, не се използва, защото реално е фраза от една книга, чието заглавие не си спомням, ще го потърся и ще се опитам да ви го изпиша тук на видеото, ако не забравя. Фразата на английски е burn your ships. Буквално означава да си изгориш корабите. Свикаш сега това, за какво става въпрос тук? За какво говорим въобще? Работата е там, че много хора са ми задавали въпроса: добре, как да избегна момента, в който аз започвам да правя нещо, прием някакъв проект, някаква идея, започвам да я развивам, или пък бизнес, най-вече бизнес. Стигам до някъде и правя крачка назад, отказвам се, или пък го зарязвам. Честно ви кажа, аз не ви давам този съвет като някой, който никога не се отказва, или някой, който никога не прави крачка назад. Давам ви този съвет като някой, който всъщност му се случва доста често. И в един подкаст всъщност слушах един много интересен човек, който разказва за това как постига целите си и спомена тази фраза burn your ships. Не си към това пък какво е. Съответно, обясни историята от книгата. Много хора въобще ще използват тази фраза, но почти никой не знае какво означава. Някаква история, при която хора тръгват към някакъв остров с кораби да го превземат. Окей, в конкретната ситуация обаче, тъй като много пъти са тръгвали някакви, плашили са се от племената, които са там и са се връщали, за да победят това, което са направили в момента, в който пристигнат на острова, да си запалят корабите. Корабите им изгарят, съответно те или ще умрат, или ще победят. Едно от двете. Съответно, това е една много интересна метафора и много интересен метод, който всеки може да приложи във всеки един проект, във всяка една идея за бизнес. На практика това, което иска да каже, е, че винаги има неща, винаги има вратички, които си оставяме. Винаги си оставяме един шорткът, пътечка за това как да се измъкнем, ако нещата не проработят. Ако това не се получи, ако еди кой си не ми помогне. Нали, съответно, оставяме си тези вратички и сме някакси спокойни. И тъй като имаме тези вратички и сме спокойни, не си даваме толкова зор. Обаче всеки един от вас знае, че когато, това вече е българска фраза, опре ножа до кокала, тогава нещата са много по-различни. Изведнъж се оказва, че имаш много повече сила, отколкото си мислиш, че имаш. Изведнъж се оказва, че имаш повече време, отколкото доскоро си мислил, че имаш. Изведнъж се оказва, че ти можеш да бъдеш много по-креативен, отколкото всъщност си. И има един конкретен случай, за който в момента съвсем импровизирано си спомням как рядко ми се случва да се издразня някой конкурент и да вляза в тази игра на състезание. Много рядко ми се случва, но в случая преди години ми се беше случило, много ме издразни конкурента, защото на практика мамеше и с това печелеше и аз исках да спечеля по честен начин, обаче трябваше да този честен начин да бъде по-мощен от неговата измама. И трябваше да направя няколко YouTube видеа. Серия от YouTube видеа, с които да превзема този остров в случая. И направих списък с 20 видеа за един час. Записах 10 и обработих тези 10 видеа. И всичко това стана за един ден. За един ден. След това на следващия ден записах още 10 и също ги обработих. Нещо, което по принцип е абсолютно непосилно за мен, за колеги. 10 видеа, добре направени, добре обмислени, добре аргументирани, добре обработени, да ги направиш за един ден. И си казах, вау, това беше причината аз да направя нещо, което никога не съм вярвал, че е възможно. Точно това. Че нямах друг избор. Опря нож до кокала и си казах, или ще победя, или ще загубя. Няма средно положение. Съответно, приложено това, в който и да е бизнес, винаги можеш да направиш нещо, което да олицетворява точно тази метафора, да си изгориш корабите. Да, понякога е страшно. Да, това е опасен съвет. Ако ти си мъж, женен с деца или жена, омъжена с деца, ходиш на работа и си казваш, аз ще напусна работа и по този начин ще си изгоря корабите и ще започна бизнес. Идеята е страхотна, ще има голямо напрежение, най-вероятно ще успееш, обаче ако не успееш, се вкараш в наистина много големи проблеми. Така че понякога е страшно, не мога да ти дам този съвет, той не е универсален за абсолютно всички. Но пък всеки може да го приложи, разбира се, прилагайки някаква логика.
доколко рискуваш. Ако си сам, не си във връзка, не си женен, не си омъжена, нямаш деца и никакви пари да не спечелиш този месец, има къде да спиш, направи го. Последен пример ти давам. Живях 10 години в един северен испански град, казва се Бургос. Този град е перфектен за живеене, обаче много е задръстен от към бизнес, много е изостанал. Това, което се случи, че аз израснах до толкова, че ме стана тясно там. Тогава заминах за Барселона. Заминах за Барселона с в кавички гарантирани приходи от 200-250 евро на месец. С тези пари в София много хора си мислят, че е невъзможно да живееш. Аз живеех в Барселона, плащах си транспорта, само за транспорт отиваха 50 евро на месец, за карта за транспорт. Плащах си интернет, плащах си наем, храна. Гладен не съм останал, жарен не съм останал. Да, беше ми студено зимните нощи. Да, беше малко драматично. Понякога си пусках YouTube видео на камина в продължение на 8 часа през нощта на лаптопа, защото беше прекалено скъпо да си пусна печката, но пък лаптопа черпеше много малко ток, така че може да си го позволя. Да, имаше такива истории, но тогава си изгорих корабите. Тогава си казах напред и само напред. И не съжалявам. Абсолютно не съжалявам. Помислете какво можете да направите вие, за да опре ножа до кокала. За да се застраховате наобратно. Да се застраховате, че няма начин просто да направите крачка назад. Няма лесен начин да се откажете. Помислете се за това. Надявам се да съм бил полезен, надявам се този пример и също така конкретни примери и тази фразичка да ви остане на вас в главата, както на мен ми остана от преди години, от преди може би 5-6 години назад ми остана в главата. Това наистина много промени начина, по който аз подхождам, когато започвам с нещо. Окей? Това е всичко за днес. Ще се видим в следващото видео, приятели. И до скоро. Чао!